Време е, уважаеми зрители, да зарадваме тези от вас, които през седмицата са регистрирали касовите си бележки. Това е съвместната лотария между Българската национална телевизия и Националната агенция за приходите НАП. Тези от вас, които са регистрирали касовите си бележки, в следващата минутка ще имат възможност да спечелят. За да не губим повече време, нека разбъркването на имената и на ЕГН-тата да започне. Зад тези цифри се крият ЕГН-тата, като ще изтеглим един от тази седмица печеливш, който ще получи чисто нов телефон, смарт телефон. Той е с много добри технически параметри, хубав, нов, модерен телефон, така че ще имате възможност от тази седмица да говорите по него. Миналата неделя, ако помните, изтеглихме месечната награда, която е плазмен телевизор, така че след още 3 срещи на четвъртата неделя, веднъж месечно, ще изтеглим още един телевизор. Но сега не губим повече време, нека да разберем кой ще бъде щастлив тази сутрин, и това е някой, който е роден през 1954 година. Този някой е мъж, господин Клисаров от София. Той е пазарувал, забележете, само за 40 стотинки. Как става това, се питате? Как може да си купя нещо за 40 стотинки и то да ми донесе чисто нов телефон? Ами господин Клисаров може би знае отговора на този въпрос. Но ако той не е запазил своята бележка, ако тя е фалшива или ако я е изгубил или има някакъв проблем с бележката, а това ще кажат експертите от НАП още утре в понеделник, трябва да изтеглим 2 резерви. Това става много бързо. 80-ти набор е първата резерва. Това е госпожа Желева от Бургас. Тя по-скъпичко е пазарувала. 17 лева и 16 стотинки е нейната сметка. Много бързо ще изтегля и следващата резерва. 66-та година. Виждате на екраните си някой, който е роден на 17 април. Тоест само след седмица ще има рожден ден този някой. Това е господин Атанасов от Русе. Пазарувал е за 87 лева и 64 стотинки. Толкова с томбулата с касови бележки. Честито на победителя. Следващата седмица отново ще теглим. Регистрирайте се и бъдете активни на kasovbon.bg. Вижте как продължаваме.